Водата е една и съща и в язовирите е едно и също количеството. След като излезе от язовира, започват злоупотребите. Първо ги пускат в реката през вецове, за да изкарват пари. После има цели язовири, които са ликвидирани в момента. Ще ви кажа в миналото как е било с земеделските язовири. Пловдив, примерно, се захранва от 3 язовира. Тополница, Пясъчник и Домлян. Само, че ние ликвидираме най-големия язовир 206 милиона, защото така сме решили. И за да не си признаеш, че си направил голям проблем и си ликвидирал цял язовир 210, това е един от най-големите земеделски язовири, започва да обясняваш как сега ще участваш в програми Европа, па ще правиш канали, тръби, нови помпи, защото старите са изрезани и са продадени. Всичко това е за да излъжат земеделците. И накрая викате, ще си копате сондажи и ще вадите вода. Но тая вода е водата за нашите деца. Добре, а защо се затваря такъв язовир? За да може един частен вец да работи. Кен Сестримо. Огромна енергийна деривация. Водата от Благоевград я докарваме до там без помпи, с подземни канали, тунели. Тя се сработва и отива в един резервоар под язовир Пясъчник. Оттам 2 помпи с огромни тръби го допълват този язовир. Цяла зима пълнат язовира и земеделците имат 206 милиона, освен другите 2 язовира, вода за поливане. Режеш помпите и язовира никога повече няма да може да се напълни, защото е резервоар. И никога повече не се е пълни. А в същата година, в същото време, построяваш един вец, на който подаряваш всичката вода, която вместо отиде в Пясъчник, отива в река Марица и в морето. И после излизаш и казваш, ние сме много затрогнати за земеделците, много ни е мъчно, ние сме изключително ангажирани да им помогнем. Но не признаваш, че си му отрязал от 370, 200 милиона частен бизнес. Това е бентът, който отклонява водата от ГНК Лесичево Стряма към ВЕЦ Черногорово. По документи централата ползва 190 милиона кубични метра вода годишно, но според наши сведения реалното потребление е цели 250 милиона. Това е водата, която би могла да осигури напояването на Пловдивска област за цели 3 години. Вместо това тя се изпуска директно в река Луда Яна и става напълно неизползваема за земеделието. Огромен ресурс се прахосва, докато земеделците страдат от недостиг за вода. ГНК Лесичево Стряма е проектирано да носи 15 кубични метра вода в секунда, но заради занемареното си състояние едва докарва 4. Вместо да работи с пълен капацитет, тази жизненно важна инфраструктура е оставена да се разпада. Неговата задача е да подава водата от Белмекен Сестрино, която стига до Бент Лесичево и оттам се отвежда към помпената станция на изравнител Пясъчник. Тя е проектирана да върши работа, но днес е напълно безполезна. Вместо да осигурява вода за земеделието, е оставена да се руши. Най-лошото – електродвигателите и помпите са безсрамно разпродадени на скрап. Жизненно важното съоръжение е буквално разграбено пред очите на всички, а резултатът е суша, загуби и безпомощност. До кога ще търпим да ни унищожават бъдещето?